Здравей, Яна! Здравей! Очевидно сме в София. Къде се намираме? Намираме се пред Двойната култура, Общински културен институт и Дом на културата в Красно село. Вътре има една прекрасна зала, от която сега излезнахме. Сега тук е малко студено, обаче ви обещаваме, че утре и вътре ще е топло. Няма да е студено, да, утре ще е топло, да. Какво ще има? Има нещо, което много се радвам, че най-накрая можахме да организираме. Има мини максимал, се казва, изложение за вина, които са натурални или с минимална намеса. Това, което отдавна искаме да свършим с Ирина Софранова, която в момента няма как да бъде с нас, и Емо Коралов, който има друга работа, нали? И тримата сте доста известни на винената публика като цяло. Вие двете с Ирина специално пък обръщате изключително голямо внимание точно на този тип вина. Те са, мога да кажа, че са ваша кауза до някъде, нали? Сега да. Аз си го помислих това, как човек, който се занимава с вино, минава през етапи в живота си. И аз мисля, че сега това е нашия етап на чистите вина. Не само натурални, които са вината с контакт с ципа, но и вина, които идват от чисти лозя, вина, които идват от стари лозя, такива запазни лозя, вина, които носят традицията и културата на дадена земя. Честни вина. Честни вина от всякъде. Въпреки че честни ги прави малко глупави, едва ли не, но аз бих казала, да, много търсихме, между другото ние, искайки да рекламираме мини максимал, много търсихме дума. Наречи ги честни, значи другите са нечестни ли? Наречи ги откровени, другите лъжливи ли са? И беше много трудно да намерим термин, защото терминът натурални вина плаши хората. И това открихме, че хората смятат, че натуралните вина са мръсни, дефектни и... Аз много често в стандартните епизоди от подкаста обещаваме ви, че ще направим такъв и с Яна, и с Ирина, защото те има много за какво да ни поговорят за света на виното. И за стандартните вина също. Абсолютно, но днес конкретно темата ни е мини максимал. И аз много често в подкаста засягам темата точно с това, че за съжаление има доста производители, които злоупотребяват с термина натурални вина. И става така, че едни на практика изцяло дефектни вина, те ги обличат в едни натурални одежди и ги предлагаме по този начин на хората като натурални вина. Точно така. А те на практика са дефектни вина, обличани в натурални одежди. Абсолютно, и това, за съжаление, се прави по цял свят, не само в България. Защото ако в България тепърва започва такова движение, може и да не се случи, то представете си една Италия и Франция, където такова движение в разцвета си. Там има, нали знаете, в мътната вода има повече акули, които не виждаме. Истината е, че не го започваме ние с виното. Това беше с хляба с кваса започва. Не, шегувам се. Има това, което аз смятам, че... Защо смятам, че така бих могла да обясня на хората, защо да ми повярвате. Когато правиме такива изложения, ние показваме каквото и да кажеш на някой, ти го знаеш много добре, каквото и да кажеш на някой за виното, докато той не опита, не си създаде собствена представа, каквото и да му говориш, ние българите сме малко така предубедени и знаеш старата българска поговорка, око да види, ръка да пипне. Точно това искаме да направим. Елате тук в петъка и в събота и ще може да пипнете и ще можете и да опитате. Абсолютно, какво обаче ще могат да опитат хората? Могат да опитат вина, които са от някъде очаквани от друга страна екзотични дестинации. Имаме гости от Хърватска, едно от най-големите имена. Имаме човек от страната на баските, който смятам, че е безкрайно интересно, който човека искаше да дойде и в последния момент не можа, но ни изпрати 6 вина, т.е. има да се пробва даже пенливо вино от баските, от страната на баските. Имаме няколко гръцки проекта топ, имаме едни изключително добри и много интересни хора от Сърдиния, от една определена част от остров Сърдиния. Имаме много, много добри. Имаме хора от Словакия, имаме хора, които ще покажат наистина. Имаме невероятен нов внос от Австрия. Хората ще кажат Австрия нищо ново, но що касае... Нищо ново, но пък мини максимал. Свързано с мен, но да, ние започваме, ще покажем една изба от Виена, столицата на Австрия, която може би е един от малкото градове, които имат лозя. Имат лозя. Особено, може би дори е единствената столица. Мисля, вече единствената. И те даже ги категоризираха. Общото те не само, че имат, ами ги категоризират. Има Виенско КНП. Но имаме невероятно наистина. Имаме освен това хора, които не можаха да дойдат, но искаха да ни изпратят мостри. И те се надяват и ние също да дойдат хора, които са публика и винени хора. В предварителния разговор ти ми спомена между другото, че в петък и в събота реално ще може и различни неща да се видят. Точно така. Хората, които идват на щанд при нас, някои от тях могат да останат един ден и те избират петък или събота, други остават за 2 дни.
Така че това, което си говорихме с Марина, е, че който може, е добре, който е във града, е добре да отдели 2 часа за... Още повече, билетите са достатъчно изгодни за двудневно събитие, буквално смешни. Да. Има интересни неща, които да се видят и наистина ще можете да се уверите точно в това, че не всички натурални вина, в кавички, са дефектни. Ние се надяваме, че тук няма да има нито едно, което може да наречете такова и знаем, че е така, тъй като сме подбирали много внимателно хората, с които работим и честно казвам, те са много големи имена. Някои от тях са много скромни хора, които са дълбоко свързани с земята, но истината е, че вината им се продават в Токио, в Сеул, в Ню Йорк и честно казано, пазара на Токио, ако едно вино не е добро, той няма да го приеме. Да. Така че аз смятам, че хората, които наистина отделят по 2 часа и петък и събота, ще имат много приятни изненади. Хората ще могат да им обяснят какво правят. Тук искам да отворя една много голяма скоба. Имаме не само натурални, имаме вина с ниска интервенция. Тоест такива, които в чашата изглеждат класически, но просто идват от лозя, които не са пръскани с химия, стари лозя. Не всички вина са скин контакт. Точно така. Имаме много вина, които няма да са скин контакт, така че смятам, че наистина за всеки го ще има по нещо. Супер. Да. Видеото излиза в петък. Реално това е първия ден на изложението, но пък започва от 17 часа. Не, даже започва в 3 следобед до 15 часа следобед. До 9. Място го разбрахте вече. До 9. Значи пак отново казваме, въпреки че в интернет има, това е Дом на културата, красно село. Свързани сме в интересни сме много добре трамваи, метро минават от тук и така нататък. Може все още да се паркира. Достатъчно комуникативно е. Има места къде да се паркира. Петък и събота. Петък от 15 до 21, събота от 13 до 20. Горе-долу гледайте като на следобедно забавление. Купуват си двудневни билети, идвате и опитвате над 100 проби? Около 100 ще бъдат. Около 100 със сигурност. Да, със сигурност. Но голяма част от вината със сигурност за пръв път стъпват в България. Да, твърдо. Така че има какво да опитате. Чакаме ви. И много благодаря за съдействието. Аз благодаря, успех на събитието. Чакаме, да.